Здравейте! Аз съм доктор Арти от медицински комплекс Доктор Щерев и днес ще ви представя един от методите за асистирана репродукция – вътрематочната инсеминация. Вътрематочната инсеминация представлява поставяне на обработена семенна течност в маточната кухина на жената с помощта на специален катетър. Тя се прилага при случаи на необяснен стерилитет, както и при влошено качество в определени граници на семенната течност при мъжа. Тези състояния се установяват след специализирани изследвания, а обработката на семенната течност преди инсеминация може да преодолее някои от регистрираните проблеми. Инсеминацията се прилага и при жени с индукцията на овулацията, процес при който хормонално се стимулира растежът на фоликулите. Вътрематочната инсеминация може да се извърши с обработена семенна течност от съпруга или партньора или с донорски материал от сертифицирана криобанка. Този втори вариант е приложим при жени без постоянен партньор. Донорски материал може да се използва и когато съпругът или партньорът страда от тежък субфертилитет или друго състояние, при което зачеването с негов генетичен материал крие рискове. Подготовката на жената за вътрематочна инсеминация включва различни изследвания на базални хормони, на проходимост на тръбите за установяване на овулацията. Допълнително е нужно жената да има актуални микробиологично изследване на влагалищен секрет, онкоцитна маска, изследване за хепатит Б и С, СПИН, сифилис. Понякога се налага назначаването и на други изследвания в зависимост от конкретното й състояние. Мъжът също преминава през изследвания, ако вътрематочната инсеминация се провежда с партньорски сперматозоиди. Тогава задължително му се назначава спермограма. Изискват се и други актуални изследвания, сред които са микробиология на семенната течност, хепатит Б и С, СПИН, сифилис. След извършването на необходимите изследвания и при двамата партньори се установява времето на настъпване на овулация при жената, тема, за която вече ви разказах в една от предишните ни срещи. Вътрематочната инсеминация представлява поставяне на обработена семенна течност в маточната кухина на жената с помощта на специален тънък и гъвкав катетър. Това поставяне се извършва няколко часа преди или след овулацията, поради което е нужно нейното правилно определяне. Възможно е за по-прецизното и таймиране на жената да бъде поставена специална хормонална инжекция. Друг вариант на процедурата е така наречения стимулиран цикъл, при който се използват лекарствени продукти, за да произведе тялото на жената повече от един фоликул. Когато не се прилагат лекарства за стимулиране на растежа на фоликулите, процедурата се нарича инсеминация при естествен цикъл. Съществуват и състояния, при които вътрематочната инсеминация не е ефективна асистирана репродуктивна технология. Такива са непроходимите маточни тръби, вагиналните инфекции, тазово-възпалителната болест при жената. Възпалителните състояния на пикочополовата система при мъжа също са противопоказание. Инсеминацията е неприложима и при жени, при които не се отчита овулация, както и при тези в напреднала репродуктивна възраст. 10 дни след вътрематочната инсеминация се прави кръвен тест за бременност, отчитащ така наречения хормон на бременността или бета-ЧХГ. Уринарен тест за бременност би дал достоверни резултати около 14 дни след процедурата. При положителен тест за бременност, първият ултразвуков преглед се прави 20 дни след вътрематочната инсеминация. Медицински комплекс Доктор Щерев. Ние създаваме радост!